Как сте, геймърчета? Аз съм геймър БГ. Сега ще ви покажа рода за знак проц. Тоест къщата. Това ще бъде малко клипче, само да покажа къщата на шефти за малко, че само с звук. Шефти за малко. Извинявайте, че забавих, но трябваше да направя нещо. Така. Това е от началото. Ето така, трябва да си напълните вода. Ето аз сега ще напълня. Така. Тук си има тайна печка. Сега ще я покажа. Така имате легло всичко. Ето е пеща. Горе си завеждайте. Аз тъй съм сложил медиафар. Така няма нищо. Така. Това беше само да покажа къща за знака проц. Гледайте има още. Абонирайте се. Всичко правите. Гледайте ми клиповете. И от мене чао!